добре дошли. Ще помоля паналистите да започнем да си заемат мястото. Преди да ви кажа няколко думи, може би ще се наложи да имаме известно разместване в програмата, тъй като част от панелистите в първия панел, полските ни гости, ще дойдат малко по-късно, така че ще се съобразим с това. Иначе всичко си остава както до сега. Радвам се, че е толкова пълна залата за толкова важна тема, която предстоите първо да се разганя в Европейския съюз. Разбира се, че всички проявяват интерес, когато става дума за пари. Естествено, многогодишната рамка на Европейския съюз 2014-2020 винаги е повод за много сериозни спорове в Европейския съюз. Много се радвам, че и в София най-накрая ще се проведе такава дискусия, която все още е съвсем ранен стадий. Откакто комисията направи своето предложение за това как да изглежда седмогодишния бюджет през юли месец, вече се проведоха доста дискусии на най-различни нива, включително и на междупарламентарно. Знаете, че ролята на Европейския парламент е доста засилена. Аз се казвам Аделина Марини и съм главен редактор на онлайн изданието EU Insight, за тези, които не го знаят. Занимаваме се изцяло с европейски въпроси. Ще бъда модератор на първия панел, който може да видите във вашата програма. И така бих искала съвсем, за да не губим време, да дам първо думата на главния виновник за това, че сме се събрали да обсъждаме тази тема днес, а именно негово превъзходителство, посланника на Полша у нас, Лешек Хенсел. Благодаря. Excellencies, ladies and gentlemen, only a few months ago I was sitting here and presenting the priorities of Polish presidency. The challenging task of starting the debate of multi-annual financial framework has resulted in presidency report on work progress concerning the next EU budget, and hopefully it will constitute the basis for the December European Council conclusions in this regard. I'd like to welcome all the panelists of today's session and thank the European Commission representation in Sofia and the Center for Economic Development for their cooperation in preparation of this event. Let me wish you an inspiring debate, especially that the current discussion about the new multi-annual financial framework is taking place in the moment when the EU is struggling with the debt crisis in the Eurozone, which may have potentially disastrous consequences not only for the shape of European integration, but also for the global economy. Certainly, the current crisis may influence the negotiations about the new multi-annual financial framework, and it has already given us some lessons. And thus, we have started looking at the EU budget via possible synergies with national budgets. The truth is that when deciding on the future budget together, we may save more and guarantee effective expenditure. After these few remarks, let me now give the floor to Madame Ambassador Benisheva. Thank you for your attention. Благодаря, господин посланник. Ваши превъзходителства, колеги, драги представители на академичната общност, за мен е действително много приятно, че тази конференция се организира днес и бих искала да изразя благодарност към полското председателство, което от самото начало на дискусията по следващата финансова рамка положи усилия да създаде такава организация, че дебата да бъде колкото може по-широк.
Защо? Защото следващата финансова рамка на Европейския съюз за периода 2014-2020 година е бъдещето на всички нас, страните членки, нашите граждани. В тази връзка, колкото по-широко дискусията, колкото по-широко участие има в дискусията, толкова по-добре за фокусиране на решенията върху най-точния дизайн на бюджета на Европейския съюз. Контекста, в който започваме подготовката на следващият бюджет, както посланник Янсел вече очерта, е от една страна преодоляване последиците на дълговата криза, необходимостта правителствата да въведат мерки, ограничаващи разходите националните и мерки, водещи до по-голяма стабилност. От друга страна, Европейският съюз започна още една дискусия, насочена към приемане на решения за укрепване на икономическия съюз, рамките на икономическия паричен съюз. И в този политически контекст ние всички с най-високо чувство на отговорност обсъждаме какви да бъдат приходите и разходите на Европейският съюз за следващият 7-годишен период, така че бюджета да изпълни своята роля на един политически инструмент, който е насочен към бъдещето и осигурява растеж и заетост в Съюза. Трудна рамка за дискусии. В такъв момент е трудно да изведем на преден план на основният принцип, който е залегнал в договорите, принципът на солидарност, но сме абсолютно убедени, че накрая принципът на солидарност ще преобладава в решенията, които ще вземем по следващата финансова рамка. До момента, по време на полско председателство и до декември, приключва така наречената фаза на разясняване. Все още си задаваме въпросите какво точно е заложено, до какво води това, което е предложила Европейската комисия и как окончателното решение ще ни засегне всички нас. От началото на 2012, по време на датско председателство, ще започне истинската фаза на преговори между страните членки с оглед през второ полугодие по време на кипърското председателство да се пристъпи към фазата преговори между институциите за постигане на съгласие между Съвета и Европейския парламент, така че бюджета за следващия 7-годишен период да бъде прият достатъчно на време от институциите на Европейския съюз. До момента имаме консенсус за това, че следващата финансова рамка ще бъде 7-годишна. Имаме консенсус за това, че следващата финансова рамка трябва да допринася за постигане целите на стратегията Европа 2020. Почти сме се договорили каква да бъде структурата на следващия бюджет. Несъмнено, към момента можем да кажем, че има доста различия между столиците. По това, какъв да бъде по-големия дял в разходната част на бюджета на традиционните политики или на иновативните политики. По отношение на това, реформите, които са предприети до момента в традиционните политики,
общата селскостопанска и кохезионната политика, достатъчни ли са, за да доведат до по-голяма ефективност на средствата, които бюджета на Европейския съюз изразходва за тяхното финансиране. Дискусиите отразяват националната специфика на страните членки, отразяват стартовата им позиция като икономическо ниво и това, което ни обединява, е политическото разбиране, че този бюджет трябва да е насочен към инвестиции, че този бюджет се различава от подхода на националните бюджети, защото е именно политически инструмент и всички сме умерено оптимистични, че края на нашите дискусии ще бъде успешен. Бих искала да благодаря на организаторите на днешната конференция, на полско председателство специално, на колегите от Полското Министерство на външните работи, които работиха много упорито тези 6 месеца, за да стигнем до един обобщаващ доклад, къде са ни различията, по какво вече сме се сближили и да влезем в същинската част на преговорите. Сигурна съм, че днесната конференция в София ще даде своя принос към изясняване на позициите както на партньорите ни, така и нашата позиция на България, с която ние влизаме в тези преговори. Желая успех на конференцията!